Uh-oh. Бягаме от джегите в София и дойдохме в планината и избрахме къмпинг Панорама. Взехме си едно кученце наскоро. Ето го. Тя се казва Рокси. Рокси тук. Рокси. Има доста кучета тук. Едно, две и там има едно там. И тук сме вече в къмпинга и ще къмпингуваме с нашата си кола, която е оборудвана с къмпинг бокс и ще разпънем и палатка към нея, която е специална за автомобила и се свързва с него за повече комфорт и място. Свързана с колата вече. Ето така. Тук ни е холчето. А това ни е леглото. И къмпинг бокса ни има и кухничка с импровизирана мивчица, хладилниче. И в това чекмедженце имаме котлонче. И има и помбер. Има и помбер. И прибори и посуда, които са в кутийките сме наредили в кутии. До вечера ще спим тук. В къмпинг Панорама на хладничко в планината. За да избягваме топлините в София. Вече сме готови. Има страхотна гледка към планината наоколо и сме всъщност цялата зона на къмпинга е под борови, в борова горичка. Есенчица е прохладно. Тази къщичка с санитарните възли. Има външна мивка. Две душ кабини. И две туалетни. Мъжката. Туалетните са доста добре изглеждат и са чисти. Банята стандартна. А това е гледката от първата линия на къмпинг Панорама. Село Говедарция в ниското долу. В тази част на къмпинга има скара за общо ползване, някакви люлки. Една шатра пак за общо ползване. Тук са и санитарните възли и де-факто входа на къмпинга е по алеята там. Самата територия на къмпинга не е голяма,
приятно, в горичка. Хладничко през лятото с хубава гледка към планината. Това е предната част на къмпинга, лицето всъщност. Достъпът е по асфалтов път. Ето го пътя, тесничък е. Но е съвсем близко е до друг главен път, фактически до една улица, която слиза в селото. Самото село Говедарци е също е близко, на няколко минутки пеша. Поръчали сме си пица на този къмпинг и отиваме да я вземем. Както каза Ана, чакаме си пицата. Сега сме си поръчали дръж. И ето доставят ни пица сега с колата. Взехме си пиците и отиваме към къмпинга, за да ги опитаме. Добро утро от Говедарци. Къмпинга, в който нощуваме, ето там в дъното. А ние с Сана и със след това кученце диване Рокси се разхождаме в района, защото тя ни събуди рано-рано. И сега сме на разходка. Това е гледката от къмпинга тука. Много красива гледка. Красиво е, да. София.